Никола Вапцаров. Песен за човека. Ние спориме двама с дама на тема човекът в новото време. А дамата сопната, знаете, тропа, нервира се, даже проплаква. Заливаме скални потоци от ропот и град от словесна атака. Почакайте, казвам, почакайте, нека. Но тя ме прекъсва сърдито. Ах, моля, запрете, аз мразя човека, не струва той вашата защита. Аз четох как някой насякал с секира, насякал сам брат си, човека. Измил се, начерква отишъл подире и после му станало леко. Смутено потръпнах и стана ми тежко. Но аз понакуцвам в теория и рекох полека без злоба, човешки да пробвам с тази история. Тя случката станала в село Могила. Бащата бил скатал пари, синът ги подушил, вземал ги на сила и после баща си затрил. Но в месец или пък в седмица само властта го открила и съд. Ала в съдът не потупват по рамото, а го осъждат на смърт. Отвели тогава злодея злосторен, затворили този субект. Но в затвора попаднал на хора и станал човек. Не зная с каква е закваса заквасен, не зная и как е замесен, но своята участ от книга по-ясна му станала с някаква песен. И после разправял, брей как се обърках и ето ти тебе безсило. Не стига ти хлеба, залитнеш от мъка и стъпиш в погрешност на гнило. И чакаш така като скотското бойна, въртиш се в очите ти ножа. Ех лошо светът е устроен, а може по-иначе, може. Тогава запявал той своята песен, запявал я бавно и тихо. Пред него живота изплавал чудесен и после заспивал усмихнат. Но в коридора тихо говорят, сетне секунда покой. Някой полека вратата отворил. Хора за тях часовой. Някой от групата плахо и глухо казал му хайде стани. Гледали хората тъпо и кухо, сивите влажни стени. Онзи в леглото разбрал, че живота е свършен за него. И в миг скочил, избърсал по тълчелото и гледал с див поглед на бик. Но лека по лека човека се сетил, страхът е без полза, ще мре. И някак в душата му станало светло, да тръгнем ли, казал, добре. Той тръгнал, след него те тръгнали също. И чувствали някакъв хлад. Войникът си казал, веднъж да се свърши, загазил си здравата брат. Но в коридора тихо говорят. Мрак се въглите таи, слезнали после на двора, а горе вече зората блести. Човекът погледнал зората, в която се къпела с блясък звезда и мислил за своята тежка, човешка, жестока, безока съдба. Тя моята свърши, ще висна обесен, но белким се свършва с мен. Животът ще дойде по-хубав от песен, по-хубав от пролетен ден. Споменал за песен и нещо се сетил. В очите му пламък цъфтял, усмихнал се топло, широко и светло. Отдръпнал се, после запял. Как мислите? Може би тук се крие един истеричен комплекс? Мислете тъй, както се щете, но вие грешите, приятелко, днес. Човекът спокойно, тъй дума след дума и твърдо редил песента. Онези го гледали с поглед безумен, онези го гледали със страх. Дори в затвора треперел позорно. И мрака ударил на бек. Усмихнати чули звездите отгоре и викнали браво, човек. Нататък е ясно, въжето изкусно през шията, после смъртта. Но там в разкривените, в сините устни напирала пак песента. И тук започва развръзката, значи. Как мислиш, читателю, ти? Тя, бедната дама, започна да плаче, започва в транс да крещи. Ужасно, ужасно разказвате, сякаш като че там сте били. Какъв ти тук ужас? Той пеел човека. Това е прекрасно, нали?